И така, здравейте потребители на YouTube. Помните предния ми клип, тези, които са го гледали. И сега ще направим втория. Трябва да измислим къде да си направим къщурка. И общо взето, сигурно аз благодаря на хората, които гледаха предния ми клип. И дано още хора го гледат. А пак сега, дай, ще направим начална къща, сигурно. Ще се издълбаем някъде. Ето тук. Както обикновено. Тъй къща в пещера. Що още не съм много развита, пак по-нататък. Плюс и нямам идея за къщата. Опа, чакай. А пък сега още взето ще копая. Надявам се и този клип да ви хареса. Да ще видя какво ще правя. Сигурно разни мината ще оправям. Разни такива. Или не я знам. А пък по-нататък може да започна един креатив, на който вие ще им пишете какво искате да построя и аз ще го построя. И или пък, както казах миналия път, ще е такова, да ми напишете на коя игра да си на която игра искате да се изтегля и да правя клипове на нея, на която е интересна, или не знаете нещо, аз ще я разуча. Ще пускам клипчета. Просто напишете. Само един коментар трябва да ми напишете. Ето, правя клипове на каквото искате. Надявам се да не ми лаги много. Общо взето, какво да кажа. Няма много какво да казвам. Затова пак ще ви помоля, абонирайте се за мене. Ако може. Можех направо да си направя. И колкото може повече харесвания. Пак ако може. Който иска. Не съм принудил никой да харесва клипа ми. Или нещо такова. Просто искам да стана малко по-известен. Сега имам само един клип и плюс този два. И както казах, който иска, която искате игра, мога да си изтегна и да я играя. Ако искате, може дори да снимам клипва на Duke Nukem Forever. Иначе сега ще правя геймплейчета на Minecraft и както виждате няма какво да кажа и се обърквам. Так. Дай сега да съберем малко дърво, че няма много. А пък общо взето след малко ще почнем мината. Ще я направя. Ще си направя ферми. А пък ако не нещо, може да го проверя там. Зависи. Зависи от много неща. И както казах, ще направим Creative World. И вие просто си пишете на какво искате да играя. И аз си... и на какво искате... Какво искате да направя и аз ще го направя. Сега... В момента... както виждате, събирам дърво. Надявам се този клип да научи някой човек. Примерно, ако има още хора, дето не са свикнали да играят тази игра, да научи някой да играе. Или да ви е интересен клипа.
Защото постоянно повтарям извинявам се. Едно и също, извинявам се. Но няма какво да кажа просто А пък значи мисля ако вие се абонирате за мене, да почна да качвам, нали като мога да качвам по-дълги клипчета и да правя клипчета на League of Legends, който иска, ако мисли някой, че идеята ми е добра, да напише коментар. И общо взето това. Да осветим малко. Леко съм настинал. И имаме една добра новина. Утре е събота и ще качвам клипове целодневно. Пък днеска, откакто се пребрах в 6:30 от училище, извинявам се. Просто не съм качвал много клипове. Не съм качвал клипове, защото говорих с едни приятели и когато говоря, много зле се чува. И пак сега да направим тия ще преместя. Ето сега нищо не съм направил още. Просто искам един начален дом, после ще се развием. По-нататък ще направя сървър, като хората почват да ми харесват клиповете. Ще направя сървър и на който иска да играе с мен, ще му дам този сървър, но това по-нататък ще стане как го изпуснах. А пак сега, да заснимем клипчето, което стана, мисля, че дългичко. Аз още не мога да качвам много дълги клипове, затова. И така, готово да почнем мина или такива работи. Да се върна в отминеш до експорна, ама на деня. Защото сега... чакайте. Трябва да видя нещо. Да съм... Трябва да си сложа някакъв таймер, да ме подсеща, че нямам време. Трак. Сега слагам всичко ненужно тук. Замината, която ще... Да, тук. И сигурно ще се сблъскам с една замина, което не искам да се случва. Няма да ми е много приятно, защото по-нататък ще я проверявам. Ако се случи, ще завия. Сега главно да покупаем малко. Няма много какво да говоря, затова сигурно след малко ще спра клипа. И да, както казах, кажете на коя игра просто да играя. Лесно е за мен, тегля си и снимам клип. Зависи колко ще ми лаги. Може да не ги качвам, ако ми лаги много. Аз винаги си проверявам клиповете, да съм говорил прости или така нататък. Да ми лаги много. И това главно заради вас. Само и само заради вас го правя. А пък сега... Надявам се... Не че искам да има хора, които да са играли... Дето